си истинска батка, трябва да живееш с фитнеса. Няма как. Желязото е в природата ни. Трябва да има мускули, татуировки и оная течност, която всички жени искат. От това е изтъкан истинския батка. Фитнес, батки, мускули, маса. Обаче отдолу кой има? Отдолу има ню-ню. Що? Защото с толкова много химия, буквално няма какво остане. Аз лично живея с фитнеса. Вдигам дори с ушите си. Колко по-голямото искаш да станеш? Колко? Какво ще направиш, като имаш ей така ръка? Какво? Ще влизаш трудно през вратата в къща? Има и толкова. Достатъчно, колкото като хванеш твоята приятелка, че да направиш нещо поне отдолу, бе. Защото момичето с вибратор не може цял живот да живее. От мен ще знаете, келеши. Не едеш ли? Не зобиш ли? Няма как да стане. Където вида, там ще ти троша главата. Да, да, ще дойде после. Какво правиш тук? Направо ще цепа сакото, човек. Ти с това сако на фитнеса лекуваш, бе? Ти с него се къпиш на фитнеса, ходиш. Сваряш ли го той скало още? Брат, ти що не следиш долу в дамския фитнес да идигат, а? Какво правиш тук? Аз като цяло тук не е място. Ти какво правиш тук? Въобще не мога да разбера. Заради тебе сменят пътеките през една седмица. Гледай какво става. Качи се на една чупса. Човече, като тъския ми да си купа розови гирички по 0,500 грама, да ти ги дам да си ги дигаш. Цвъки, лъки. Виж сега, цвъки, лъки, обаче тук виждам една излишна работа, където... Какво ми гледаш плочката? Я пикам тук, я пикам тук, какво са? А, ти, какво, я пикам тук, бе, гледай. Тъпни кръка също, бе. Гълъби не дигаш, че, какво дигаш, че, бе? Да се маниш от тук с тия пищалки. А, какво ще се махам, бе? Чувай, ти тези гришки, където ги дигаш е там по 5 кг, да знаеш, аз съм ги вкарвал тук. На всяко дигане по 2 лева трябва да ме даваш. Брато, с 5 кг дигам, нали сещаш за кое? Извинявай, само да следя програмата за днес каква беше. Момент, а, брат, само... виж се, че като гледам гърдите си заприличвам на 14 годишна ума. Да, днеска за гърдена лежанка 120 кг. Може ли им помогнеш после, аз ще мога да се твори 10 кг е там кръца на лежанка. Да, 10 кг. Не стане лошо. Ай са пром, я. Чакай, ма само, чакай, ма, да. Батка, ще почваме ли? Аре, мокни, бе! Противника трябва да се уважава. Разбираш ли ма? Това си е някаква традиция на нас, боксерите. Ай, ай. Дай ги, бе. Ти не си кобра, ти си една копелянка, бе, батка. Ти си белия Джошуа, бе. Ти трябва да вземеш... Купата! Давай, брат! Ти надскочи себе си, човече! Ти вече не си помпа, ти си вече турбина! Разбираш ли, ти от 1,4 корса ти се превърна в 6,3 AMG, бе! Знам, че ще спечелиш маратона! Човек, аз се кефи! Ти вече си моя идол! Давай! Батка, мисля, че съм готов за ямовския маратон. Не готов, брат. Ти вече си го спечелил. Кардио, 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 искам, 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 искам. Юсейн Болт, пасти да е не. Бро, ти си малкият Бен Джонсон, човек. Казах ти, че той е факън нигър, дето тако ни гол, ще има ефект, разбрах? Да, и аз избягах. И сега ще го хвана, аз него и ще го... Ще го подаме лесно шоки. В крайна сметка имаш да се връщаш. Давай, искам да си кардио мен. Yes. Пине малко, ще ти се гмуре, батка. Брат, това е ръки, какво правиш? Гориво, гориво, трябва да има. Ямовския маратон 2 км. Чакай, човек. Давай, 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 темп, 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 темп. Батка, ти много отработено движение, бе, човек. Къде ти с такъв замах, с такава сила, цак, цак. Ей сега, брат, истинския боксер, какво прави? Повярвай ми, това не искаш да го изпиташ. Ето, машино! Тей, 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 тей. Да, дай, дай му още, дай му. За замах искам една. Обаче, брат, слушай сега. Искам да ти признай нещо на тебе. Страшен антилоп и газел си. Аз такова сбягане не съм виждал, човек. Някаква дарба ли е? Кво е това? Направо трябва да ти викат електричката на тебе. А? Откъде това, брат? Как си така... Да, знам откъде. Всъщност... Ааа...